Приятелю, искам да кажа с две думи какво се случи тук. Настъпи на пирон, на дъска. Ето го още кръв. Да. Дръпна го тук. Ето тук на това място енергията. И настъпи на пирон. Дадохме ракия. Промихме. Дръжме случай да ни падне. И енергията тук ни дърпаше. За всичко, което ни изтормози тук. Да намерим. Едното нещо в какво беше? Покажи, вземи и покажи на хората. Горе, вътре тук, в канала. Да. А другото нещо къде беше? Другото е тук горе. Ето ги керамидите разбити. Направи дупка. Разбихме дървеното фазера. И го намерих. Ето го фазера. Искам да покажа на всички хора. Виждали се? Да, ето как са махнати керамиди. Ето ги двете неща. Ето ги, те се виждат много добре. За всички, които ни вярват. Доста голяма е, колкото моята ръка. Ето. Нещо да кажеш, приятелю мой, по въпроса. Много си добър. Да, моята ръкавица. Несъмнено, за четвърти път ми намираш и откриваш тези простоти. Ето го, мили приятели, вижте. Никой да не се колебае, когато чувства лоша енергия, да звъне на Краси шамана, знаят му скайпа, да се свърша с него. Виж колко е голяма. Всичко ще им върви. Много е голяма, приятелю, много е голяма. Гледай.